И така, чувам се, не се ли чувам. За пореден път деца се връщам, повръщам. Така, от кога не съм правил къвто и да е бозав клип. Така, сега тук на къде трябва да се ходи, викам да излезна. Впрочем не съм поздравял, там здравейте, аз съм си Мерамен и така, тук съм 556. Кажеш бе? Шебек? Сега снимам. Казах, че виж това, Survival Maps и първия линк там. Skyfog търсиш. Опа. Аз сега как сгазих лук. Гошо, дори не знам как се казва как. Казах ти Skyfog нещо. Да, Skyfog. Skyblock. Fog. Като мъгла. Fog като мъгла. Готово. Сега ще се измъкна. И се посева от Киев. Или просто... Не ми да, води са такъв адвенчър. Ако искаш може и на тоя. Survival Island Map, ето имахме една версия. Какво че пука? То принципно няма никаква разлика. Ай, вече мога да се измъкна. Вала. Лота фотка имам инксака. Това някакъв си е филм. Дева, това явно нищо невъзможно. Еми дай тогава се измъквам от тука. Нищо повече не ме задържа. Свобода! Давай, давай, давай. Готово измъкнах се. Ай, сега се кажа. Влезна ли в това хамаче, ти казах? Влез. Ако искаш, пусни Survival Island да цъкаме, чули? Нищо, остави го. Той без това, като гледам, ние нищо особено. Нещо като... някаква странна така ретардната версия на... това. Добре, и сега ще влезна само да довършва някакъв от краткия такъв епизод. Добре. Малко странно клякаш под вода, ако с някакъв търгусен, не с някакъв хомосексуален травестит като Стив. Ох, кочо. Не. Тъпът. Патка ся. Но мапа не е някакъв такъв смешен дед принципно на него. Чакай, Гошо. Ко? Да сменя света, защото това не е то. В смисъл, то мафия, ама да не смея да смага на него. Да, дето сме играли на него, нали? Да, сега ще сменя с това детска игра. Не сме или сме? Ста. Париш място, поставих пясък. Така. Много в така мапна нямаш на никъде къде можеш да идиш. Това ще взема да се върна, може би долу е имало нещо интересно, което е трябвало да видя. Пак аз не съм. Нали тъй? Викам да слезна долу да видя нещо да не пропускам. Хубаво разбрах, аз така снимам сега. После и сега. Да разгледам като за начало мапа, каква пусти. Не. Хайде бе, умрете. Майде. Майтина, този дет сме оцелявали ли ще пускаш бе? Нали ще се нямаме, как така на този дет сме играли? Ох, кочо, пълна пустотия мапа. Ага. Да, пълна логика така.
Трябва да спести някак блокове. Много хубаво мап креатора явно не си е тествал собствения мап да разбере, че няма достатъчно блокове човек да оцелее като хората. Логика ти казвам. По-бързо, по-бързо. Той е отгоре. Май аз съм бавно загрящия в момента. Много хубав базик, браво. Сега без блокове останах. На гейм мод 1 ще се пусна. Деба и хаха вече. Няма си давам нищо на коня. Сега бе, някакъв малък такъв мизерен клип да покажа мизерния мап. Няма го вземам, че зими нищо стане. Ето това, дами и господа, края, защото мапа е. Ще задам аз и така едно хубаво количество дърт. Тъпо. Добре. Си стигаш тази торп с опери. Кой е това? Много яка игра. Хубаво. Имам Аз нищо лоу не мога да се инсталирам, първа ми се инсталирам, ga пускам ga и някакъв файл липсва. Да бе. Да. Око, че сега ще ма гръмнат. Браво, мапа е тотално малумен. Много хубаво, сега ми спече и ма пусна отдолу и падам в нищото. Казвам, че най-хубавия мап дето. Най-хубавия мап, че казвам в света, бе. Ох, малумен мап от всякъде. Защото човек да взем да си играе мапа преди да го дава на другите. Да, с две думи много умно така сложиш някои TNT да ти изгърнят всичките работи. Да, една обсидиан пътечка без TNT, човек да не може да се усети откъде. Нич не чух за TNT, ама и как че може да вземе да падне. Че да. Каш. Я се кръмбелава. Кой имаш бе? Омага. Сега ще разгледаме бързо малумния мап и ще приключвам единствения епизод на мапа. Грамари. Аз направо трябва да направя поредица, където покавам малумни мапове. Ще има такъв един ютубър, няма правя реклама, ще го направя не. Дето прави такава поредица на лоши мапове, може да я покажа аз някой. Че аз съм ги повече 90% от маповете, верно са много бързо. Така, пълна логика да не можеш да влизаш в кам. Той защо самата логика почва... Така, самата логика почва още от началото, че нямаш блокове да стигнеш до никъде, ама... Пълна логика, така... Какво? Да, знам, казвам.
Това между другото, Цънка, знаеш каква е логиката на мапа? Ей така, няма нищо, че там с 5 блока трябва да стигаш разстояние 50 метра. И как става тази работа? Хайде. Ах, конграц на... Ай, няма да се глупости, още ма е рано. Да, с две думи е най-малумния мап в света. Ай, така май се казва. Кой тъпа на изобщо машина прави нещо, някакъв клип на него. Това поне е интересно не те направи. Това цялото ще падне. Ох, кочо, сега е някаква лавичка. Моля се, днеска бях на състезание по математика, добре, че имаше един приятел, дето да ми подсказва. Сказване на състезание. Да, като те даже те знаеш какъв ужас бяха. Всъщност не знам. Именно. Затова че и да ме питаш. Имаш една пълна пустотия. Аз съм с 5 пъти по стар от тебе, или там стар ако беше, отколко ти като си бил на... Как беше сега? Отколко... Пълна глупост беше, сега не мога да се сетя, па не искам да ставам, вземам тия тъпи листи, дето бях. Ето там за въртулките трябва да внимаваш. Ма да бе. Ма не да внимаваш, системи, глупости. Кой дяло изобщо ма вкара там да ходя, не ми е ясно, ама. Аз съм с 5 пъти повече... Как беше сега? Аз съм с 5 години по-стар, отколкото ти като... Когато аз бях на твоята възраст, бях 5 години по-стар, отколкото ти си в момента. Нещо такова. Смисъл, този човек или тая човечка там, който се води, е бил на 15, когато ти си бил някъде на 3, някакви такива странни изчисления получих. В смисъл няма никаква логика от всякъде. Та така, това беше най-малумния мап, ай сега вече сням на нещо свясно. Ай, това беше най-малумния мап в света.